за създаването на тази серия от мебели, които са прозрачни, не тръгнах от мебелите, а тръгнах пак от пространството. Това беше една учебна моя задача, дипломна работа, с която по-късно участвах в конкурса на Архлибри. Търсейки точно внушението на пространството, измислих и самите мебели, които да са акценти в... То не е интериор, то е всъщност проект за изложение. Тези мебели, прозрачните мебели, масите, столовите са проектирани за изложение, за деликатеси. Понеже деликатес е всъщност бижуто в кухнята, да кажем, в кулинарния свят, исках самите изложени ястия да въздействат по един въздушен начин в пространството. Въздействието, което Антония е търсила, е ефирност и въздушност. Прозрачните мебели сякаш висят във въздуха. Самата личност, за който проектирам, е много основна за мене и според това как ми въздейства човека, проектирам и нещото, нали, апартамент било или от другите сфери на дизайна. Акцентите в този интериор може да се каже съчетанието на тези стари мебели, които са с история дългогодишна, да се впишат в една съвременна обстановка и множеството аксесуари най-вече. Детайлите в интериора са като детайлите в живота. Не са първото нещо, което забелязваме, но са това, което често определя начина, по който се чувстваме. Материалите са, може да се каже, няма нещо, което е твърде нетрадиционно в този апартамент, което е използвано като материали. Интересното са мазилките, които сме сложили за акцент за дивана, по тавана. Те са така интересни с този седефен блясък, който имат. Понеже пазара предлага много видове декоративни мазилки, но тези специално, които в търсенето на нещо по-интересно и нетрадиционно, открихме тези мазилки и сме много доволни с този рефлектиращ на светлината ефект. Идеята за цветове и материали може да бъде вдъхновена от нещо неочаквано. Цветовете в спалнята на това жилище са подбрани според цветовете на една от любимите чанти на собственичката. Ако в момента се чудите в какъв цвят да боядисате хола си, можете да погледнете гардероба. Той ще ви покаже какви цветове обичате и ви карат да се чувствате комфортно. За да се чувстваме удобно, са важни и функционалните интериорни решения. Функцията, значи това е преустройство на самия апартамент е направено. Искахме да създадем повече пространство в жилището, повече светлина, максимално да се приобщят стаите, най-общо казано да се направи простор в жилището. Парапетът на прозореца в хола е отстранен, за да се увеличи светлината, а и за да се разшири красивата панорама. Тук е избрано място за кът, за отпочиване и четене. Вече накрая, значи, винаги нещата се поразминават с съвсем първоначалните идеи и абсолютно крайния резултат. Нали? Понякога се получават много положителни, нали, ефекти, които не сме търсили, но в последствие се случват. Една от основните цели на Антония Саранеделчева е цялостното въздействие на интериора, обединяването на всички компоненти в едно хармонично цяло. Да има дух в жилището, което прави дизайнера и архитекта. Да не е просто едно сухо, чисто дизайнерско, като по учебник направено жилище интериора, да се направи всяко едно по-отделно, с отделен дух. Това мисля, че е най-вече предизвикателството на интериорните решения.